Здравейте на всички, които ме гледате, аз съм DaVoBG и сега продължаваме там, откъдето спряхме. Сега в този епизод мисля да си направим втория етаж на къщата и една градинка. Ще започнем, но само да си направим една брадва. Направим от желязо, ще я направим, защото имаме доста. Само да го изпека. Ето и тук има и злато. Ще го изчакаме да се изпече. Още едно има. И ще си направим една брадва, за да съберем дърво. Така. Ето вече е готово. И слагаме с пръвата. Трябват ни две. А това злато ще си го сложим в честа. Сега трябва да чакаме докато стане готово. Само да си направим едно. Да видя как се правеше това. Ето това, къде си направим градината. Ето. А това само ще взема да преработим стака. Нека се преработвам. Сега да си направим една брадва. Така. И да отиваме да събираме. Така. Градинката ще си я направя ето тук. Е тази част. Така. Продължавам да събирам. Така. Видим колко сме събрали, само така видя. Ги преработиме. 2 стака и нещо. Да започнем да си направим. Само да се пече. Така. Ето. И започваме. Само ще направя така да мога да си я гледам точно как съм я направил. Така. Така. 4. Така. Тук има някакво дърво, но нищо. Няма ни попречим. Вторият етаж на къщата в този епизод няма да го завеждаме, само ще го направим. И градинката е тук, ще си направим. Така. Че паднах. Така.
Продължаваме да правиме. Ще трябва да си лягаме, защото вече се стъмва. Само да го направя тук. И направо си лягам. Ще дойдат зомбите, тем подобни. И ще стане гадно. Така. Вече е сутрин и продължаваме. Така, и дали беше така? Да, сега ще ходим малко пясък да събереме. Но първо, преди това ще добавим малко... Ще добавим малко храна, защото... Добавим малко храна, защото ще умреме. И тук не виждам да има някъде нещо за ядене. Затова сега ще си направим ферма, градина, да. По-натам и ферма ще си направим. Дали имам лопата? Нямам лопата. Така. Така ще си набавяме сега пясък. Още малко ще съберем. Мисля, че толкова вече ни е достатъчно. Се връщаме в къщата. Това не може да тичаме, това е гадното. Така. Така, ще влезнаме и да го... Това се е свършило. Само ще го махнем. И ще сложим да си такова пясъка. Сега ще изчакаме. Сега ще си тук направим фермата. През това време, докато чакаме. Само да разчистим малко тук. Така. Трябва да съберем. Ще само си направя една лопата, защото много бавно иначе. Ще съберем тук. Мисля, че толкова е недостатъчно. Сега само да си го направим. Трябва да си направим и кофа, за да слагаме вода
Това ще се случи в другия епизод. Сега си го оформиме. Ето толкова. Ей, тук ще направя един ред. Ето тук. Ето така. Сега да го направим. Ще трябва и вода. Само да видя как се правеше кофата, че съм забравил. Това от железо беше, ама... Как беше, съм забрал. Аха, май се сещам. Не е така. Забравил съм просто как беше кофта. Добре. Кофта че... Не, просто съм забравил как беше. Добре, кофата ще я направим в следващия епизод. Сега ще си довършим горе това започнато, прозорците. Така. Така, имаме един стак. Даже е много, но нищо. Сега да си го направим. Ето тук. Уху, крипър. Беге. Оф, гръмна крипъра. Фак. Ни уби. И такова къщата. Какво? Не. Това беше нещо просто много гадно. Нищо ми лагна, не знам защо така стана. Нещо, това ще го поправим, не е толкова сериозно. Сега само си взема итемите. Си ги взема. Трябваше да ни убива. Къде се появи този крипър? Гаден. Много гаден. Не трябваше така да се случва, ама какво се прави? Нещо не е фатално. Сега ще го поправим набързо. Така. Сега да го правим. Ето готово. Правихме го. Това не ми пречи тук. Ще го заравна малко. Сега събера само да се кача да сложа прозорците. Така.
Да, ще ни стигнат. Ще направим и покрив. Това вече си стъмва. Така се да слагаме така торчове, да е светло. Тъй тук ще слизаме. Си направим в следващия епизод тук и стълбички и ще се получи добре. Ето на втория етаж е готов. Само да легнем да спиме. И приключваме този епизод. Само да видя тук как стана отвънка. Или тук е пълно с вещици. Да, само да кажа, че в следващия епизод ще си довършим тук градината. Само да го махна това. Прибирай се. На косъм се отървах. Ето ги тук. И да. В следващия епизод само да ми свърши тук отровата. И ще умра. И ще се върна тук, ще умра да си взема итемите. Останах на половин сърце. И да, благодаря, че гледахте. Това беше от този епизод. В следващия ще си направим градината. Ще я довършим тук. Втория етаж също ще го обзаведеме. И така. Дано да ви е харесал. Харесвайте, абонирайте се. И да, чао от мен.